Оля-ля! Добре дошли в днешният епизод, където ще играем Brawl Stars! И всички, които следят играта, знаят, че новият сезон е тук! А той е в колаборация с Godzilla! И доколкото разбрах, има някакви брутални мутации, които са изчупени. Но, предстои да видим! Преди да започнем обаче, ако желаете още на тази игра, искам тежко да щупите лайк бутона, ей! Искам да видя 4000 лайка и качвам на момента следващият епизод. Буквално нищо не ви спира, просто скролвате леко надолу и чупите лайк бутона. Не е като да трябва да давате пари. Плюс носи бонус късмет за вас. След като сте пръснали лайк бутона и сте минали през играта, напишете в коментарите какво ви се е паднало от моят късмет. Не винаги е положителен. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Така, уху! Ние имаме доста неща за вземане преди да започнем. Първото нещо, което искам да видя, е какво се случва в клуба. Въй! Ще щупим яйцето, ако отворим 1200 яйца. Тук мога да взема 100 безплатни кредита. Като аз вече ги фокусирах върху Биби, тъй като взех Едгар. И въй. Отдели наградите, имаме разбира се XP даблари. От тук нищо специално бих казал. Ама нека ги вземем тези награди. О, 10 безплатни стар дропа! Айде да видим! Молим се за нов герой. Първото няма да го бъде. И тук няма да го бъде. Супер рер! Пари ще бъдат или не? Добре, точки. Някакъв нов емоут. Айде, искам нещо легендарно или митично. Митик! Кашмен. 500 парички, брат. Не, епик, какво е това? XP даблари. Свърши. Толкова много се надявах на едно ново геройче. Идваме тук и е време да вземем този батъл пас. И ние сме готови! Ето го нашият батъл пас. Директно ни вдигна до 16-то ниво. Уля-ля! Време е да взимаме и наградите от тук. Така, имаме пинчета. От този стар нищо интересно. Точки за Биби, още точки за Биби. Още един стар дроп. Айде де. Дай ми нещо. Няма. Много лош късмет до момента. Май ще успеем да вземем Биби в този епизод, а? Супер ер. Джемчета. Още едно пинче. От стар дропа нищо. Мале, как ще си нацепя героите сега? Направо ще ги пръскаме. Още точки. И... Не трябваше ли тези да ми стигнат да го отключа? Айде да ти се не види и късмета. Така. Охо, да. Ще го отключим. Бум. И официално имаме Биби. Танк. Доста готин герой. Като мога да го сменя за някой от тези двата, обаче по-скоро не. Трябва да си изберем. О, Мортис много го харесвам. И Тара го харесвам. Този нямам представа кой е. Но... Ще си избера Мортис, защото ме кефи. Така. Започваме да събираме за него. Вижте накрая какво ще отключим. Хе-хе-хе! Какъв е то скин, бе? Имаме още 10. Такива. И ще купим... Яйца. Let's go. Да видим какво ще ни се паднат от тези яйца. Яйцата винаги се падат брутални раунди. Рер. Няма що. Освен явно на тебе. О! О! Митик! Митик! Кайджу бъз! Добре!
Моля? Супер рейер! А! Кво е това? Сериозно ли получи кайф? Мутация! Мутация за Карл! Добре. Ама той ще е мутирал за 17 дни само ли? Кво? Няма да е постоянно! Да ти се не види! Супер рейер! Мутация за... STU! Не е от любимите ми герои! Пари! И това беше! Преди да продължим с игрите обаче, имам една изключително важна информация. И тя е, че мишката, която ползвам, Logitech G502, прави 10 години. И по случай нейният рожден ден, може да откриете специални Logiplay Days оферти в OZON.BG. Линк към тях ще откриете долу в описанието. Като офертите важат от 2 до 13 май. Я да отворим и тази мишка. Вау! Моделът G502 е представен за първи път през 2014 година. Като още тогава разполага с дълбока персонализация, несравнима производителност и максимален комфорт. А пък през 2016 се появява и G502 Proteo Spectrum, която ни позволява цели 16,8 милиона цветови персонализирани опции за подсветката. И така нататък до ден днешен, където можем да срещнем G502X, G502X Lightspeed и G502X Plus, с която вече имахме и едно Fortnite предизвикателство, и ако не сте го гледали, ще може да го откриете също долу в описанието. А сега да продължаваме с Brawl Stars. И е време да започваме с Godzilla Smash. Този мод трябва да чупиш сгради. Идеално! Аз съм с бомби! Аз съм с динамитите! Поко беше добър на този мод, мисля, че така че... Той е хилър, но добре. Да, да, именно, защото мога хилвам Godzilla-та. Ама! Ти ще трансформираш в Godzilla. Е това, ако го вземеш в средата, дето е пред тебе, ще станеш на Godzilla. Оооо! А какво е това куче с нас, what? После опитай се да го вземеш. Хатка. Оооо! Въй! Ама, я дай да ги биеш ти! Чакай бе, чупи. Идвам. Сгадите. Да. Някой трябва да ми помогне да ги убия, обаче че мога ги чупа. Те ще изядат нашите сгради, момче. Ама аз умрях те. И тримата отидаха тук долу. Трябва да чупим там, ние ще оправим. Чупя. Ама ние почти умряхме. Да, знам, нашия нищо не прави, нашия също умрява. Ох. Така, защо не се схрускаха и двете сгради? Това се е много е трагично положението, те са тримани кампат в базата и ни спално убиват. Ми лошо. Изядох го! Така. Аре бе брат, нашия нищо не прави. Убитим Godzilla-та, не тях не мога да убивам. Не, ме изядоха. Така. Добре, понастигнахме ги. Мале, той е с много хелт бе. Кой от нашите е с Godzilla-та? Никой. Ето, той я взе. Добре. Той да вече от него че ваншот. Споко, аз ще го гръмна. Аз ще го гръмна. Така. О, ме уби с... Добре. Помоги не нашия, че не може. Чакай. Аз съм чупя сградите. Брат, нашия бяга от мен, аз опитвам да го стигна, за да го хилна, бе. Ела тука, бе! Оп! Ей, не го убих, ле! Нямам думи. Добре, яще, животни! Дай ме, чупим. Аз това ще го спра. Аре, де. Ама Godzilla-та ни е безполезна! Чупи! 10%, айде бе! Гръмнах го тоя. Един бяга надолу на 25. Да, мъртъв. Къде има сгради? На другата страна. Надясно. И тук има една. Счупена. 9%. Това се много надясно има. Аз се трансформирам в Godzilla-та. Помощ! Сграда? Пътувам. Това брои ли се за сграда? 30 секунди. Оп, това не е. Счупено. Брат, кое трябва да ми щупя, бе? Имам се две Godzilla-та. Оп, този умира!
Брат! Абе! Не виждам сгради! Не виждам сгради! Спокойно, 10 секунди ще издържим. Не, не му дай да чупи спри. Няма. Трансформира се мина, защо никой не се трансформира. Ей сега. Джиджи! Браво бе! Добре. Градът е наш! Абе, то няма град постарал. Я гледай! Годзила срещу Годзила, това си го ти изядете, брат! Не, трябва да ги пресрещнем преди да са преминали средата. Това му трябва веднага да отидем. Отивам. Оп. Ето сме на адекватна карта. Оп. Хапнах. Оп. Ут. Аз ще изчакам да го победиш. Оп. Ут. Добре, давай бързо. Шувай. Оп. Ут. Найс. Пържолки. А, има имунизация! Ут! Е, няма. Не успях повече да изпържа. Но добре беше, Зрихме квартала. Добре. А, има човек. Уцели. Аз я взех. Този мало това. А, не мога се пана за Годзилата с бутилка. Да. Мъртъв! Ебаш. Аре бе! Мостер, уби го! Мъртъв. Така, пържим квартала. Да, шиваме. Да. Браво, ела да го щупиме това. Ти го щупи, ти го щупи, ти го щупи. Чакай. Не, изядаме! Добре, половината им град е щупен. Той е нашия, той е нашия. Добре, убиме Годзилата, ама му хвяло си толкова неща. Аз май... Добре. И то към те. О, не. Не, той ме изпържи! Брат! Убих им един, ама... Ти им го уби, ама Годзилата ме изпържи мене. Много ми влязоха. Тя и мене, после какво убих колега. Ай, много лошо, много лошо. Убих Годзилата. Долу! Въй, пребиха ни града! Ела тука, бе! Годзилата идва за мен. Където ще да ходи, аз пържа. Така, пръшки! Добре, уби ме, ама успя да я разсеям сега, докато стигне до нашия град. Този ме преби, бъс! Виж го то как слага просто някакви кърки, брат, и не изпира. Мхм! То фъкъпна! Фъкъпна! Ела тука, Сладур! Бой! Изяден! Добре, найс! 43 на 41%. Дайде нещо да щупим бързо. Не, този отива да щупи. Аз стоям нагоре. Ааа, лошо! Човек! Той е с... Боби. Много рейндж имат! 20 секунди нямаме. Трябва да щупите нещо. Ето, чупя! Не успях повече. Ай. Май ще го бият. Спря го. Няма. Няма никой в нашата база. Изкарай го. Дали няма? Няма, убих. Не! Изядох го! Хайде! Въй за 2%, човек! Това беше много близко. О! Имам яйце! Обикновено яйце. Абе, взимай. Взимай, аз тука... Ето така ще му направя на тоя. Дай по Годзилата! Гледай да си цериш магиите, моля ти се! Добре. Монстър... Добре, браво. Давай. Оцелихме със снайпер. А то Франк е най-добрия майна мода. Не! Ауч. Няма ли Годзилата? Оле, то сте репортна! Това е почти взривено. Аре, брат, нещо глупия, бе. Тяхната Годзила е тука. Да, аз покем отзад. Давай. Браво, изпържихме го. Убивам ти, отивам да чупя. Я си идвам с теб. Така, това ще го взривя. Добре. Мъртво. Давай тия горните сгради. Така, аре бе. Мале, моят герой не прави никакъв демидж. Слово, той иска мене да изяде.
А, прецаках го! Хе-хе, аутплей! Браво! Аутплей, бълък! Трябва да го... Не бе, брат. Някой я е взел. Давай, монстъре! Чупя, чупя! Ама ти трябваше да дойде се бие с него, бе! Не, не мога да се бия с него, аз чупя в момента сградите. Вой, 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 вой. Братан! Той ще изяде нашите сгради! Аз ще ме убият, аз ще умра, аз ще умра. Отиде да вземе победата. Аз ще я взема, ама... Брат! Начупих им гъда мега много, така че спокойно. Добре. Добре. Чакам я. Отивай за това за Франк! Той от дясно ли? Да, от дясно е. Браво, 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 браво. Добре. Не, бак, то колко той е? 12 000 лева ли е 100 франк? Обидни и двамата на две аутата. Не, той е много хелт, той е танк. Споко, споко! Не му стана нищо от града. Чупи, чупи, чупи. Последни сгради! Последни сгради! Ама те е много бързо! Шибам ги колкото мога. Оп! Три! Последна сграда! Давай, давай, давай! Айде бе! Целият град до дъно! Майко мила. Рер? Не. Още едно. То само... Яйце! Супер рер. Няма да ме огрее. А! Мутация! Мутация за... Уууу! Поко! Още нещо пари. Иди ми годилата, че на мене не мога герой неху. Да, само дарон нашия да я вземе. Той е... Добре. Добре, ка. Оп! Ам. Да, ти хилне ме малко направо. Чупим им сградите. Давай, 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 давай. Вой, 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 тия са... Браво, браво, браво. Тия са тежки нокаути. Помощ, помощ, помощ. А, на тебе помощ, а на мене. Хил, хил, хил. Годзилата ще я изпържа. Удари го то отзад, ако може. И пак ще я изпържа. И пак ще я изпържа. Аз отрепах годзилата, бъй, тия са много слаби. Браво. Стой зад мене, стой зад мене, стой зад мене. Не, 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 аз трябва да ме удрят, за да не мога да хилам. Така ми е мутацията. Чакай, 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 чакай. Пържолки, пържолки, пържолки. Хилнате, хилнате, шибай го. Хил, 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 хил. Нямам повече хилс, вече ти хилнах веднъж. Трябва да ме удря и ще ме зареди. Найс. Пържене, пържене, мъртъв. Малко ме поиздасилиха тук вече. Ама много дебич пое. Добре, аз чакам да стана Годзила. Ставам. Добре, нас му биха, нас му биха. Аз идвам да се къртя. А, лошо, това ще ме боцне. Ауч. Идваме. Гризнах. О, въй, как го изтресе. Той има паржоли. Не, лук ли имаше, бе. Гадило. Ау. Ще умреш ти. Да, ще умрам. Няма. Той е на много малко обаче. Изчакайте ме да встана Годзила и тогава се бийте. Е, чакай, че нашия вече се пи, трябва да го взим. Идвай. Оп, идвам. Отивам към неговия, не, ела. А той умря. Добре, аз почвам да ям града. Аз ще изрия там. Хапчица тук, хапчица там. Аз ще изрия това. Опаля. Почти са до дъно, те дори не са се опитали да бият. Удари го веднъж, удари го веднъж, О, не, той е мулт. Чакай. Те не са ли унищожили една сграда? Той е фъкъпна. Найс. Ауч, ауч, ауч. Бърза! Така, добре, заслужаваше си смъртта. Те дори не са се опитали, брат, какво правят? Маши ми ще за първи път с една сграда. Да, и то, защото някаква граната. А то дори няма нищо. Въй, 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 въй.
GG. Изи пизи. Колко денег съм набил? Въй, 106 000. Така. О, поза мене. То ще е за тебе. Само ти не си смутирал герой. Е, какво да направя? То моите мутирали герои, брат, са слаби за... Между другото, аз мисля, че покуша е шитка, ама се оказа мега мазния, като е мутирал. Ах, не успях да го гризна. Той май ме гризна. Добре, изяден? Отивам да пържа града. Ето така. Оп, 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 леле! Аз станах някакъв мега готин, бе! Този не знае какво ми прави мутацията и това му играе ужасна шига. Помощ, помощ. Тук съм. Така, пържа го. Пак го пържа. Браво. О, не. Не, спокой, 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 спокой. Гадната си кука, взриви го това. Взривих ли и го убих направо? Идвам. Ам. И ако умираш, да ми кажеш да изчакам. Еми, умирам, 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 изчакай. Той взе Годзилата. Аз се шивам, го шивам в момента, отдалече, като пристига. Така, добре, добре, добре. И аз сега отдалече ще го се сипям. Дай си Годзилата. Ще ми трябва хелп обаче. Еми, две секунди, на. Не, не ми дай го взривят. Ще го взривят, кога да направя? Не, не го оцелих. Пържа. Бил го. Браво, добре, отивай. Къде? Е, те са за 10... Нашия ги съсипва отзад явно. Нашия ги да. Взриви той, пича мина отзад и ние докато се бием тука. Те явно не гледат. Те не гледаха, да. Къде има сгради? Централно. Централ парк, гоу! Браво, браво, браво. Чудесно. Ай да бе, нашия пчеличката Майя. А не, или не знам, абсолютно безполезно за нашия работ. Еми... Мисля си. То по-добре той да беше взел Годзилата всъщност. О, ел примо! Давай, давай, е, браво, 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 браво. Само така. Де, хилна тази пчеличка, шибе, шибе, шибе. Те не взеха... Абе, не е чак толкова безполезна, май. Е, не знам. Аз идвам да чупя това. Аз идвам да си хапна. Го. Оп, пръшки! Оп, пръшки! Убивай примото, найс. Тям да взривявам направо. Тя неща ти чупи тия болезка. Чакай, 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 аз ще пържа. А, то се наби! Хил, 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 хил! Пържа! Хилна вече. Пържа! Браво! Ей, това не трябваше да го правим. Айде да чупим бързо. Ти го дръж това, аз ще щупа това. Добре, добре, добре. Оп, пържа! Продължавам да пържа! Леле, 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 леле. Ти останаха без живот. Чупи ги на ръба. Не, умирам. Споко, споко, споко. Чупи го, браво. Пусни един ултимейт, ако имам. Пускам. Мале, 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 аз съм... Аз съм просто... Скъсахме ги, скъсахме. Безсмъртен съм, ей. Идвам с ултимейт да те хилна сега като дойда. Ела, ела, ела. А, така, да живее Годзила! Топа, избяга. Чакай, лана съм. Не, бе, не се би, бе. Бе, пич, аз искам да ме ударят. Пържа. Хилвам те. Пържа. Мале, мога ли да изкарам над 100 000 демидж, като преди? Не знам. Последна сграда. Чакай, начупи, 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 начупи. Добре, няма искам демиджа да видя. Така. Колко? Идеално. Какво да се прави? Така. О, 125 000 демидж. Вой, нито една смърт. Това беше най-добрата игра. Как имам повече демидж от нашия дори, бе. Еми, пчеличка е, той не бие мулти. Мисля, той фърна само по едно. Знам, знам, аз тази пчеличка имам. Така, и пари. Яйце ми даде. Рейър, брат. 50 блинга ми даде. А, трябват 1200 яйца. Мале, ние трябва да се скъсаме да играем. Така, взимаме това. Взимаме това. Опа. Аба аз тук да не съм изпускал награди случайно. Май, май, така ще стане. Епик. Ето виж какво си пише, Благо е на първо място от Клютони, след това е Вярчето и после Мартинчо. Аз имам още 6 яйца. За 80 джема. Супер рер пари. Епик. Какво ще бъде това? Спрей. За Годзила. Епик. Тя спрея въобще откъде се слагат. Мутация, чакай, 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 кой ще мутира? У, Шели! Шотгъна ми стреля... Мале, това е мега броукън. Добре. Още една мутация. Това е за Франк. Е!
Аха! Добре. И още една мутация. Аба сте ги ли събрах всички? Роса! Е, това ще бъде доста счупено. Мега гигатанк ще бъде тя. Оф, на тази карта ли сме сериозно ли? Трябва да сме на следващата игра. Що, какво му е? Не беше, че това е за отворен, смисъл, отворена карта. Еми, нищо. Давай кутийката. Много ще има лесно да ме шиват. Тос пък. Аз мисля, че герой ти е перфектен тука. О, я гледай нагоре какво става. Махаме се, махаме се, махаме се. Да, бягам. Аз това почти го убих. Трябва да се хилна. Стой. Не бе, на... О, това фърля, подвели бе. Монстър е, внимавай. Почтите... Преметна го, той почти те преметна. Зад гробния живот обаче. О, братчето ми! Само да те бях оцелил. Как е приятеля му? Той сега ще умре обаче. Той има 7. Остре, бой това, бой! Не го оцелих. Виж го къв е бърз човек. Да. А то се респаунат, не бе. Мале пеперутката, брат! Мисликнах си утъпше. Челе. А, браво. Еми, чакай, надолу. Остави. О! Войни такива. Имаш ут, така. Да, имам гаджет, ама... който ми дава ут. Давай по тоя. Трябва да влезеш долу. Браво. Бой. И той е ут. Не. Да, там намор... отрова по земята, внимай. Да бе, знам, усещам. Чакай да хилна. Мисля, че ги пребихме. Мале, тоа ме да прибахти демиджа. Аз трябва бягам. Чакай. Огъм! Човек го, браво. Оп! А! Аз я мута, ма. Да, бърза пчели. Внимавай, тя като го заради много шиба. Да, знам. Не, брат. А! Хо-хо-хо-хо! Хубав удар. Лека! Мега ми е сложно с тоя меле герой. На такъв терен. Не, добре, топ е даже. Давай още. Проблема с гаджета ми е, че нямам стън на дърпането, но имам 3 дърпания, когато си реша. Аз предпочитам стън да имам. Защото директно го убивам. Да, ама друга е бах, ти безполезния. Бонус. Е, какъв е? Да ги виждам за 12 секунди всички. Е, няма значение, брат. Абсолютно юзлес. Ама не, аз се включвам нормално, утре си имам стън. Просто ако се включат гаджета нямам. Аха. Дай той отдолу, той. Чакай. Е, дядо. Да, готово. Ние сме. Трябва отгоре да минем, ако искаш. Заради си ута. То трябва да го хванем. А, браво. Заредих си гаджета, защото ута ми не беше близо. Видях. Щом проходи след това. Проверка. Много малко... Пауър ръпчета имаме. Ето, чакай. Оп. Той. Този отгоре. О! Горе! Той го убивам! Леле, кил! Долу! Кил! Уби ме. Е, но се е въртна като някакъв гарен. Да, той е моя герой. Оп. А, много лошо. Давай! Въртелешка! Долу! Майко мила, съсипахме ги, брат ми! А, монстър... Не! Заклещих се на ръбчето, не може да... А, то сега ще ме спука от бой, обаче. Няма да добре, ти той е на едно. То на едно, ама... Не, бива те притеснявам. Аз се заклещих на ръбчето, човек и не може да завия, защото... Гираш ли сега? Не давам ти полчака. Добре, знаеш какво влизаме просто. Хакуна, матата! Ай, може ли? Ао. То се живи. Не бе, не ми пий демиджу като си. Леле, къде бягаш, бе? Няма къде да ходи. Хвърли го в петата. Доста добре, бих казал. Айде, вдигаме към 400 купи, let's go! Имам да събирам още доста купички обаче. Хем съм добре, хем не съм добре. Защото като ме заградят следващия герой, с този герой съм мъртъв. Значи аз казах, че до края на този сезон ще съм 20 000 купи. Ще се постарая. Обаче... Не знам как ще стане.
Оп, давай натам, давай натам. Дам. О, боли, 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 боли. Ааа! Девелариум! Разкарай се от мен. О! Мале, не това бе! Да, но писна точно като лука. Някой май гътна. Не го оцели. Монстърът, мале. Добре. Почти си заредих ултимейта, така че... Този е гаден. Истинския ултимейт, не с гаджета. Ей, къде ги фърляме, брат? Тука долу. Това дебеля трябва да умре. Мъртъв. Там има някой май. А, няма. Ааа, това значи, че ще направя това има изконтри. Аз ще го изконтря него. Почти умрях обаче. Да, хорошо. Малко почивка. Ела нагоре. Чакай. По принцип наляво имаше един отбор, преди малко минаха. Ето ги. Долу при тебе, внимавай. А, тия са на малко. Мене ми трябва само един път да го плясна. Оп. Убив го. Оп. Шоудаун. Пътувам. Шибай го ти. Чакай, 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 чакай. Аз съм за тях, така че направо ги. Влизи, влизи, влизи. Аз им заградих, да обградих пътя. А този има някакъв имунитет. Заминаха, заминаха. Найс. Браво бе, монстъре! Така ми харесваш. Давай! След тази игра искам да лепнем, за да се бере на герой. Защото добре. Мога още път. Мале колко са се набили в центъра тези. И кева отгоре те да вземем. Леле, гледай колко бъс! Три пъти. Ванси, виж, ти си мутирал! Имаш мутацията! Не, не би трябвало да я имам. Имаш я! Това зелената е мутацията ти. Това ми е гаджет. Сигурен. Май. Ми не знам. Аз съм сигурен, че е, че е мутация. Дай по то, дай по то. Нещо ми стара с играта. О, брат! Добре. Никой не сме надолу. Ева в център да ги си бирам. О, браво. Мале, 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 бягай, бягай, беги просто, беги. Бегам. Мале, злако има тук. Чакаме вас. Внимай, тая е снайпер. А, беше снайпер. Е, още. Ама, вече не е. Ела да се хилнеме малко, че е. Чакай. Това гаджет е брутален човек, дето взех. Много ме кейф. Стига ме, бомбардирах тебе. Добре, аз това ще му тегля ножа. Беги, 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 беги. Мале, монстър, не умирай, не умирай, добре. Не бе, аз се метнах, защото имах гаджет включен и трябваше да го използвам, за да убия. Този къде е? Избягаха настрани всичките, просто дай да ги фармим. А, е, ето го. Готово. Оп. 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 Въй. Yeah, nice. Е, то няма шанс. Чай, чай, остави го, остави го. Аз просто ще му вляза с 300. А, чакай. Карал е много як. Оп, супер ер. О, брат, банан ще ми дадеш, бе. Знаеш какво? Искам да пробвам новият герой Едгар. Директно обаче трябва да му вдигна малко. О! И така. Днес се очертава доста битки да падат. Нали? За първи път го играя, нямам представа какво прави този герой. Имаше въобще минимални апгрейди по него. Да, вдигнах го на 8 ниво. На 8? Мхм. О, шиба, шиба, шиба. Само, че не е рейндж. В момента нямаме никакъв рейндж. Това е лошо, но нищо са се нафармихме. Браво! Давай, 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 монстъре. Монстъре! Не. Ай сега, помощ! Не, карах достатъчно демидж. Аз май скачам. На 9-то ниво си. Сега ще ги убиеш. Да, скачам. Добре, нищо. Сега ще мога да те съпортвам с тънове и с такива работи. Просто не си, не си губи силите. Да, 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 да. Чакай тия колко са... А това е било... Клонинг джуцу. Влизам им. Брат, ти не знаеш кой биеш. Аз ще не знам кой бия, бия ги всичките. То това е... Добри, бе. Мисля го. Надолу, монстър е надолу, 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 надолу. Не, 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 трябва съм след гър, защото... Трябва ни рейндж. Е, дай, влизам. Той избяга на някъде. Не, не, едно оставаме, брат, аз нямам сили. Аз съм стоков шитър.
Нищо храниш мен! Пак е нещо. Долу, ако имаш как да го убиеш. Ми, 4 отбора са живи. А! Ела тука бе! Долу, легна. Стой! Аз чувам да разузнаваме сам. Да, да, ти си на разузнаване. Чакай да му такова, чакай да му се махне бе! Боле да му се махне бе, какво означава да се махне? Да му се махне щитчето! Добре, аз се наявах, аз се наявах. Тия щитове от какво са? Те такова ме... От респауна! Той беше умрял единия. Не бе, аз не таргет на респауна ли, аз ставам на таргет на този, който си беше жив. Виж ли ти си с 15 сила? Дай ти отгоре. Оп! Оп! Нахрани се, нахрани се, нахрани се да ги вземеш! Браво! Стъмна го, давай влизай! А, лошо! Не ми стигат ударите! Ще е поудея! Не, не му давай силата! Чакай, ме ще му я дам! Браво! Браво! Мъчкай! Но да, определено не трябва да сме с... За моя герой, за да работи, трябва да стреляш, иначе бе съм пак умрял. Така, оле-ле, няма никакви кутийки до нас. Кинга. Айде. Айде, Васе. Вай, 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 какво пътешествие. Е, то пък даже от другата страна. Купиете само пребани. Взимай. Дай тука да му вземна тоя. Няма да ти я оставя, бей. Няма. Типа го, найс. Давай тая. Давай сега да се бекъпваме. Бой по тоя. Бой, а така. Дай по Франкенштайна. Чай да си зареди нещата. Аз губих. Найс. Ушъл даун, what? Бършъл даун. А мечката ги души, мечката ги души. Да, да, да. Ела. Заминавай. Ехе, заминавай. Айди и хил за здраве. И хил за здраве. И не мога да го стигна бе, брат. Ай, убивай го. Аре бе, убий го. Зарежда ми умението е. Повикаш айро бе. Аз да не би да бия демич, аз съм тука за да пръскам хилчета на всякъв. Давай газ. Давай да се върна на 500 и над 500 купи, че тоя герой е умрял. Последна игра. Иди. Премиум, какъв то е заяц? Ну погоди. Погоди ти ли си? А къде си? Ето тук. Давай, давай, ела тази тук да взем. Тази е по-сейф, тази е по-сейф. Давай към другата. Чакай то да го разкарам. Еее, то с рейндж. Гадна стотинка джия. Давай тоя. Добре, добре, купички имаме. Оцелен. Стой. Тия се разделиха, тия се разделиха дружката. Да, да, убивай го, браво, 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 браво. Внимавай. Гони го. Оп, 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 оп. Ай, още един удар. Браво, бе. Така, сега. А, тия са се... Стой, стой, стой. Ще го бейтна, ще го бейтна. Мале. Убиха ме, няма. О, брат, аз се утър, защото си мисля, че си жив. Е, беги, беги, беги. Ще убия между другото, те са глупави. Фил. Браво бе, nice. Браво бе! Чакай, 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 чакам те, чакай. Войти си бах ти изрода. Браво, монстър, за първи път да направиш нещо адекватно. За първи път много добре си, си ме виждал, че прави. Айде. Време, мечо, пук да изтича напред. Умря. А, то ми лепи бомбички обаче. А, ти Вич, какво се опитваш, бе? Просто се предай. Просто се предай. Няма да къде да ходиш! Браво, бе! И тази игра ти я спечели, ево, ево. Лайкче. Айде, ние се връщаме на 500 купи. Let's go. Еми хора, тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така и искате още Brawl Stars, чакайте, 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 чакайте. Имаме един стар дроп за отваряне. Може да ни спадне нещо яко. Еми, не, няма да е яко. GG. Тада, ако искате да имате късмет, пак ви казвам, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.